Добре дошли на мястото, където започва пътешествието на всеки имот за продажба в Модерато. Зад всяка наша реклама, която виждате, стои екип, система на работа и много внимание към детайла. Днес искаме да ви въведем в една от най-основните услуги в нашата работа – продажбата на имот. Когато собственик се свърже с Модерато, за да продадем имота му, процесът започва тук. Всяка стъпка от нашия план за продажба започва да се изпълнява. Подготвяме документите, проверяваме имота в кадастъра и в имотния регистър, за да сме сигурни, че когато дойде купувача, ще сме готови за сделка. Фотосесия на имота, Направено. планировка и размери, Свалени, текст за обявите, написан, винил и информационни табели, ставени. публикуване в имотните портали, Изпълнено. видео в социалните мрежи, Качена. разпространение в групите за имоти, Изпълнено. информация до колеги, Споделена. клиенти от базата данни. Добрата координация и последователност в действията гарантират на нашите клиенти, че имотът ще достигне там, където купувачите ще го видят и харесат. Успешната сделка започва с разбирането на всеки имот, който влиза при нас. И е въпрос на комуникация между брокера, купувача и продавача, нотариуса, банката и всички останали участници в сделката. Ако търсите структура, отговорност и висок стандарт от брокера си, Тогава Модерато е вашият избор.